Европа сутрин продължава с потребителска тема, важна за всички нас. Черният петък тази година продължава и през уикенда. За какво обаче трябва да бъдем бдителни и кои права е много важно да знаем като европейски граждани? Затова сега репортерът ни Виктор Дремсизов ще поговори с господин Игнат Арсенов, който е директор на Европейския потребителски център за България. Вики, добро утро! Моят първи въпрос е към теб. Ти възползва ли се от Черния петък? Добро утро, Неда. Не се възползвах от черния петък, защото имах всичко, което ми беше необходимо и не си харесах нищо, което да си купя. Но сега, за да сме полезни на нашите зрители в седмицата на намаленията, отстъпките, когато видяхме много хора с препълнени торби и как да сме сигурни, че отстъпката, която виждаме, е наистина отстъпка и не е, така да кажем, трик на продавачите. За всичко това, както и ти казаш, ще разговаряме с Игнат Арсенов. Добро утро, да започнем от там. Как да стане така, да сме сигурни, за да не се окажем жертва на измама от страна на търговците. Разбира се, първият съвет хората да не пазаруват случайни стоки, т.е. само нещо, че нещо е намалено, да не го купуват само преди намалението. А иначе другия съвет е хората, стоките, които искат да закупят, да ги последят по-дълго време, т.е. не да решават за една секунда, да видят какви са им цените. А ако наистина много искаме да купим нещо и го виждаме намалено, първо да проверим и в други магазини колко струва, дори извън България, за да видим реално дали това му е цената и дали има толкова съществено намаление, колкото твърди търговеца. Най-правилният съвет е да сме проучили това, което искаме да купим, ако и на момента, как да сме сигурни, понеже станахме свидетели на доста артикули, които пише една цена, а отдолу старата цена е пъти по-евтина от тази, която е с намаление. Да, трябва да внимаваме за това, именно с оглед да си защитим нашите икономически интереси. Няма пречка един търговец да продава една стока, на която цена пожелая двойна, тройна и след това да я намали. Стига, разбира се, той да спази закона и преди това да я предлага на по-високата цена. Именно затова и тук ние трябва да сме внимателни. Когато пазаруваме онлайн, дори да сме направили поръчката, не пречи и след това да погледнем и да видим всъщност дали цената на други места е по-висока. Когато пазаруваме онлайн в рамките на Европейския съюз, имаме право в 14-дневен срок да върнем стоката. И ако четеме, че всъщност нас са ни измамили, спокойно връщаме стоката, това няма да ни струва нищо и по този начин ще си спестим тези пари, които иначе щяло да похарчим. Реални ли са тези намаления? Изпоменахте пазаруването онлайн. Подобри ли се културата на българските граждани в пазаруването онлайн? Знаем, че преди бяха така по-скептични и повече страх се изпитваше от това да дадеш данните от картата си в интернет. Да, наистина културата се повишава с всяка една година, но трябва да кажем, че все още не е на достатъчно ниво. Именно затова и ние се стремим да даваме максимална информация, хората да не се страхуват от онлайн търговията. Тя е просто още една възможност. Наистина онлайн пространство дава много възможности. Едно от тях е да пазаруваме трансгранично цели Европейския съюз, т.е. да изберем по-евтината цена от магазини в България, в Румъния или в Германия, като, разбира се, трябва да държим връзка и с това колко ще ни струва и доставката. Но въпреки това може да се възползваме от тези по-евтини оферти и да знаем, че имаме права навсякъде в Европейския съюз. Има и като нас към Европейския потребителски център, към Комисията за защита на потребителите, също им помогнем, ако след това има проблем. Тоест да не се страхуват, ако възникне проблем, ще подадат жалба до нас, ние ще съдействаме да се достави стоката и бъдат върнати парите също От така. какво се страхуват най-много потребителите, когато пазаруват онлайн, за да не пазаруват онлайн? В България трябва да кажем, че потребителите най-много се страхуват за това, че стоката няма да дойде. Тоест, че те ще си поръчат, в много случаи, че ще и платят и стоката няма да дойде. Именно затова и в България най-предпочитаният начин за плащане е с наложен платеж, така че да не се плати предварително с карта, което пък лишава потребителите от други права, така че всяко нещо има плюсове и минуси. Също така хората се страхуват, че ще дойде нещо различно. Тоест, че те ще си поръчат, ще е нещо различно и всъщност, че ще трябва да го връщат, ще загубят много време. Нещата от снимката не отговарят на истината. Споменахте, че може да се обърнат към вас като за съвет и помощ. Какви съвети сте, какви оплаквания сте получавали вие от български граждани? Българските граждани във връзка с онлайн търговията се оплакват, разбира се, от стоки, от услуги, от транспортни услуги, но най-вече при пазаруването по интернет, разбира се, те се оплакват във връзка с решаването от това тяхно право в 14-дневен срок да върнат стоката или пък когато я върнат, не им връщат в нов 14-дневен срок парите, тъй като трябва да кажем, че когато върнат стоката, пък трябва да ни върнат всичките пари и трябва да го направят отново в 14 дни. Търговците много често не го правят това и подават жалби до нас. А също така и наистина много хора повече започнаха да пазаруват в интернет, понякога има дефектирала стока, когато е трансгранично по-трудно да се осъществи ремонта, но хората трябва да знаят, че всъщност ремонтът е безплатен за тях и поправката на стоката и търговецът сам трябва да организира, независимо дали това е то от Англия или от Германия, той трябва да организира било то в български, в немски сервис, в едномесечен срок да поправи стоката.
Говорим за пазаруване онлайн, сега за предложението, което е да отпадне географския, блокирането на географския принцип. Какъв е вашия коментар за тази, така да кажем, добра посока за онлайн търговията? Да, наистина това е една много добра посока. Геоблокирането, т.е. това е пречката, която ние всъщност искаме да купим една стока от друга държава, да не ни се достави, ще бъде премахната и всъщност ние ще може да пазаруваме от всяка една друга държава на Европейския съюз. Разбира се, доколкото това е резонно, едно малко магазинче в Португалия, ако то не предлага международни услуги, няма да може да го задължим. Но за всички, които предлагат международни услуги, само България или примерно Румъния ги няма, те ще трябва да ги включат. И също така и за услугите ще трябва да ни предоставят услугите. Ако ние вече сме се абонирали, например, за вашата телевизия, искаме да я гледаме, когато отиваме на почивката в Гърция, но обикновено се изписва, че всъщност нямаме достъп поради авторски права. Разбира се, авторските права трябва да бъдат зачитани, но за такива краткосрочни пътувания ще бъдат задължени всички доставчици на услуги да можем, когато сме на почивка, временно до 3 месеца, да си ползваме всички услуги, които ние притежаваме. Това уточнение е много правилно, точно, че така да кажем, Мария Габриел също коментира, че авторските права са отделен преговор в тази графа. Точно така, те са всъщност голямата пречка, защото наистина трябва да защитим правата на хората, които създават това съдържание, които полагат толкова много труд и които имат право на възнаграждение. И наистина, когато примерно даден доставчик е закупил правата само за определени държави, той няма как да го излъчва в други държави, но за краткосрочно пътуване всъщност няма никаква пречка. Да се надяваме, че по-нататъчната борба ще всъщност да може да ползваме всички стоки и услуги в Европейския съюз, без значение от коя държава сме. Какви са другите грешки, които правят потребителите, когато пазаруват онлайн, не само в България, навсякъде по света? Много често попадат в капани, трябва да кажем. Това е първото нещо. Пазаруват от случайни сайтове и всъщност стоката не пристига, не проверяват търговец, той се оказва измамен от Китай или от друга държава, дори много често не може да се установи откъде е. И всъщност ние си загубваме парите и много хора се отказват поради това, че било стойността е ниска или просто не желаят да се борят по-нататък. Всеки трябва да знае, че на първо място, ако платим с банкова карта, с кредитна карта или с друго защитено средство, каквито са, например, тези големите платформи, те имат допълнителна защита, тогава може да спорим плащането, ако стоката не дойде или дойде различно, имаме защита, така че наистина, когато пазаруваме, сме защитени. А когато е в Европейския съюз, да се свържат с продавача, той е дължен дори да върне стоката, да ни върне парите. Ако той не го направи, Европейския потребителски център ще съдейства доброволно да стане. Ако и това не стане, ние ще напътим потребителя към съдебни и извънсъдебни способи, така че има много механизми за защита и няма от какво да се страхуват хората да се възползват максимално. Споменахте измамни сайтове. Как нашите зрители могат да се ориентират кой сайт е достоверен? Да, наистина наблюдава се такава тенденция. Хората следят наистина ниските цени. На първо място много ниската цена е голяма индикация за това, че това е възможно да измама. Тоест, ако нещо е намалено от 1200 евро на 200 или на 80, това е една индикация, че може да има измама. И особено ако от нов сайт трябва да направим дълбоко проучване, да видим на други места колко струва, дали случайно вместо колело не си купуваме играчка колело или вместо кола една малка джобокс играчка съвсем мъничка. Затова трябва да внимателно четем общите условия. Какво на първо място гледаме целия сайт, дали е професионално направен. Много често тези сайтове изглеждат зле, имат правописни грешки. На второ място да прочнем общите условия, да потърсим данни за контакт на търговеца. Те трябва да са много близко, на един клик разстояние, да видим кой е търговец, как се казва, на кой адрес, къде е регистриран. Ако това го няма, много вероятно този сайт да е извън Европейския съюз и ние въобще да не можем, ще бъдем лишени от нашите права. Например, как си върнем стоката, като вътре има само една обратна форма, по интернет ли ще върнем, как ще стане това нещо. Споменахте потребителски права, за новите потребителски права да кажем няколко думи. Да, трябва да кажем, че потребителите получават все повече права. Ето от следващата година ще влезе един голям пакет, който ще е защита на потребителите. Той вече е предложен на Европейския парламент и одобрен, а именно това ще държавните органи, какъвто комисията на потребителите, имат повече правомощия да разследват и трансгранични случаи, включително да затварят сайтове, когато има на лице, че от тях се извършват измами, тъй като тези сайтове също се създават много бързо. Те се създават в рамките на 2-3 до 5 месеца, след което се закриват и не може да ги намерим. Затова е важно и държавните органи да могат много бързо да реагират, временно да ги затварят, ако има на лице, разбира се, основания за това, че има много измамни. Тоест, ние много поръчваме, също нищо не се доставя. И понеже говорим за пазаруване, нашата водеща е жена и предполагам пазарува, има въпрос, не да слушам те. Моят въпрос е по-скоро свързан с това, че знам, че сте пред един от големите търговски центрове в София. Има ли и днес, тъй като анонсирахме в началото, че черният петък продължава и събота и неделя, има ли и днес хора с турби, такива, които вече още преди 10 са тръгнали за да си пазаруват? Въпросът ми е и към теб, и към твоя събеседник. Дали очакват същия наплив и днес, и утре?
Така, ние се намираме до един търговски център. Не да все още няма толкова тълпи от хора, каквито се очаква, но въпросът е, хората, този засилен интерес очаква ли се и през уикенда, понеже не е само вчерашния ден, деня на намаленията. Според вас очаква ли се да има още повече хора, все пак е уикенд и те са свободни? Да, наистина търговците и те се възползват от това да реализират повече печалби, пък същевременно и потребителите да имат по-голяма полза от това, т.е. това взаимна изгода. Много от тях удължават всъщност и през целия уикенд, а пък за интернет има и в понеделник. Така че тези промоции ще продължават. Трябва да имаме предвид, разбира се, че количеството са ограничени. Това са едни от честите жалби при нас, които получаваме. Т.е. човек даже по интернет докцирови, докато тръгне да поръчва и стоката свършва всъщност. Нещо, което е много изгодно, наистина трябва да го следим и да внимаваме, за да успеем да сме първи да си го купим, тъй като търговците трябва да поддържат определени количества, но те не може да са безгранични, тъй като не снима много покупки. И на финала на нашия разговор да ви попитам дали в България се забелязва тази практика, когато купим нещо, което в последствие разберем, че ни е ненужно, да го продаваме наново, да го препродадем. Има ли тази практика, която забелязваме в други държави? Да, все повече такава практика се наблюдава. Разбира се, хората трябва да знаят, че ако купат нещо от търговец, в качество си на физически потребители, те имат право 14-дневен срок да го върнат. Стига, разбира се, това да не е възможно. Ако си купим кола и сме изпили, или примерно, ако си купим бельо и сме го ползвали, и сме го разпечатали, или крем за лице, което сме ползвали, няма да може да го върнем. Всички други стоки ние може да върнем. А за другите стоки много хора ги препродават. Т.е. купуват ги, ако не им е изгодно, чисто и просто и не могат да ги върнат, те ги продават наново и всъщност си връщат част от парите. Това е тенденция, която се наблюдава все повече. Те се виждат в тези сайтове, които са за обяви, защото се предлагат все повече стоки. По-смели ли са българите в продажбите и покупките? Да, трябва да кажем, че са по-смели, особено малото поколение, което е до 24 години пазарува и се намира в интернет много често и наистина им е по-лесно и по-голям избор има и по-лесно и по-бързо става. Благодаря ви много за този разговор. Намаленията продължават, така че ако не сте се възползвали от намаленията, може да го направите, но както разбрахте, бъдете внимателни, защото има и измами. А ако пазарувате онлайн, бъдете много внимателни и проверявайте стоката и в други магазини, за да направите съпоставка. Това е от нас, колеги. Виктор Драмсизов и Игнат Арсенов с анализ за това как може търговците да злоупотребяват покрай черния петък и колко големи са всъщност наистина големите намаления. Дано всеки от вас, който иска да закупи нещо по-изгодно, да успее да го направи в рамките на уикенда. Това беше и финала на сутрешния ни блог днес. Утре ще бъдем заедно точно в 7:30. Благодаря, че избрахте Телевизия Европа. Новините с Боряна Цветкова започват в 10. Останете с нас и приятен ден!